Сега отиваме към Бургас. Как се реагира на бежанската криза? По вода започват учения, съвместни тренировки на гранична полиция, военноморските сили край Бургас, за да се провери координацията, особено в контекста на наистина силния миграционен натиск и в така началото на топлия на летния сезон, когато се очаква този натиск да се засили. Ники Василковски е там. Добро утро, Ники. За да ни каже какво ще се случва. Добро утро. Добро утро от морската гара в Бургас. Намираме се непосредствено до фрегата Дръзки, която е един от участниците в учението днес. Освен нея във водите на Черно море ще видим още два военноморски катера, ще видим един кораб на гранично управление Бургас, както и хеликоптер Пантер. А иначе малко предистория за този така наречен морски път на бежанците през Черно море. Той се смята за един от, може би, най-опасните. И въпреки, че за сега все още не е на дневен ред, все пак в някакъв момент би могъл да бъде използван от мигрантите към България. Да припомним, че през 2014 година край Босфора беше потънала лодка с 40 души, които, разбира се, се удавиха, намериха смъртта си в тези води. Точно по тази причина подобни учения, като това, което ще видим днес, са особено важни. И да припомня и думите на военния министър на Гърция Панос Каманос, който само преди дни спомена, че такъв маршрут наистина все още съществува. Службите са наясно с него и затова се взимат на превантивни мерки като това учение. Виждате в момента подготовката за учението на фрегатата Дръзки. Тя ще бъде всъщност кораба, от който всички ние ще можем да виждаме какво ще се случва в водите на Бургаския залив. А какво ще се случи всъщност, ще бъде проиграна класическа ситуация като тези, които се виждат в водите на Средиземно море, на Егейско море. Ще бъде заловена и арестувана лодка, в която има мигранти, съответно ще им бъде оказана медицинска помощ, ако имат нужда от такава, по вода или по въздух с хеликоптера Пантер. Общо взето, изключително интересен ден ще бъде тук във водите на Бургаския залив. Ники, благодаря ти. Николай Василковски от Бургас, където започват учения, тренировъчни учения, за да се провери така координацията между военноморските сили и гранична полиция. Да, имаше такива учения и по границите. По суша, така че те продължават.